печка от BMW 46. Реално същото и като на E53. Беше с проблем с вещта. Реално пускаш печката и тя показва, че гори. Отлично се е с вещта. Това реално е горелката и с вещта и се оказа, че и самата горелка направо е сцепена вътре. Просто си е дошло времето. Сменена е горелка, всички гарнитури, свеща е сменена. Вентилатора е почистен. Печката е готова да си върши работата. Грешки няма.